И здравейте, аз съм Motor Gaming BG и сега ще гледаме успорва матч Димо срещу Боби. Сега да видим какво правят. Сега да видим какво правят нашите хора. Боби като умно дете си взел StatTrak Max 7 Memento. Да, като умно. Като умно дете. И сега той се отправя към, виждате на клипа къде е, защото ако кажа, той ще ме смачка отбой. Ето отправя се на някъде, но решава да не стои там. Димо, виждате къде е. Обаче не моля да се не говориш така. И се разхожда. Прави се на луд. Гледай го. Гледайте го, хора. Гледайте го. И дами и господа, той плейнтва бомбата. Успешно! Успешно! И дами и господа, той се разхожда и сега го набира и сега да видим дали Боби ще плейтне бомбата и той даже не си е взел дефюжъл кит. Голяма ботска постъпка, Боби. Но дали ще успее, и дами и господа, той успява и това е едно на едно. Сега Боби си взима М4А4 модер Hunter. И дами и господа, той е много добър с нея, само хедшотове бие. Добре, да видим сега Димо. Димо е с някакъв тъп нож Sweet Dream, да се разхожда. Димо, дами и господа, е с AK-47 кейс харденет. Но за съжаление си взе Battle Scar, защото искаше да си купи модерн Hunter. Добре, разглеждаме сега. Той тръгва. Аз бих го посъветвал да ходи с Shift, но той си знае. Видим сега какво прави Боби. Боби на 79 хилт се разхожда из Б. Но не постига нищо и се качва, дами и господа, към А. Битката е оспорвана. Вие да се ли виждате, бе, те пъти? През една врата стоите. И дами и господа, Димо печели. You. 2-1 за Early motherfucker. Малко speak English, тук спикваме. Дикой в къта, браво. Добре, сега Димо. И дами и господа, Боби побеждава. И това е 2-2. Да видим сега какъв ще е развратът на матча. Лудогорец срещу Валенсия. Гледай го, той идиот, мени си оръжието. Аре, по-живо, бе! И добре, сега това да беше за клипа. Надявам се да ви е харесал клипа. Не забравяйте да се абонирате, ако ви харесвам. Лайкнете клипа, ако ви е харесал. Пишете по едно коментарче. Аз бях The Motor Gaming BG. Посетете ми канала. Посетете канала на Tails BG. И съм канал вече Tails BG. И не един от бръмбърчетата БГ. Ще го има в описанието и айде, чао!